Несметно богатство и потрясаваща бедност съжителстват рамо до рамо в викторианския Лондон, а Едуард Пиърс с лекота се движи и в двата свята. Големият влаков обир е класически криминален роман, чието действие се развива преди епохата на динамита, което обаче не го прави по-малко експозивен. Тук богатият, красив и изобретателен Едуард Пиърс очарова най-видните граждани на Лондон, дори когато замисля престъплението на века. Защото кой би заподозрял един джентлмен с текло в организирането на най-дръската кражба на цялото вар злато. Но има един проблем, а именно, че дори самият Пирс не би могъл да предвиди последствията, до които може да доведе това необикновенно престъпление. Защото големият влаков обир е история, която препуска по релсите в бясна скорост и нестихващо напрежение.